Дай, айде. Следвам коса. Колко ще го вземеш? 40 лет. Пари да ти се напиташ. Аз поръчвам 40, ти можеш да поискаш 50. Ти можеш да поискаш 50. Знам ли това с тебе? Redmi 8, Знаеш, че търсих такова Redmi. Търсих, вече не търся. Затова сега ще го взема ефтино. Колко искаш за него? Колко искаш за него? Добре, бе. Ти не каза за нищо. Да кажа, бе, ти. Посъкай се, бе. Посъкай се, бе. Това само светна. Не, бе, работи напълно. Да. И аз продавам такъв. Не, ти продаваш колко пари? А колко ще дадеш? Колко даваш, кажи? Ей, така работят по същия начин 30 лет. Дай го, дай да го взема. Кома гледа. Кой е там, сега ще там, къде? Същия работи перфектно като твоя. Давай 30. Същия като твоя. Ама работи. Моите не работи ли? Не работи само мига, пак това работи по... Чакай да тръгнеш. Ще го взимаш ли сега? Няма да дам 30 ли, аз продавам 30 ли, аз за да купя твоя трябва да взема за 12, да мога да изкарам. Ти няма да можеш да вземеш много работи. Дай го на Redmi, айде. Няма да го дадеш. Ще го дадеш? Какъв е то папагал, бе? Папагал? Ама... Добре, видях, работи и то работи. Добре. Ще ги взема двата за 30 ли, айде. Ще то отърва. Как погледна така лошо? Това ще го вземеш ли? Няма да го взема. Ти ще го дадеш в нещо друго. Добре, айде, с това 35 всичко да. Не може да го вземеш. Защо? Колко иска за двата? Айде, за трите с Redmi-то. Ей, тия двата ги референците и Redmi-то. Не, те първо вземе това. Не го искаш това? Не. Дай ми с Redmi-то заедно да ги взема. Redmi-то. Дай и тия двата. Айде, сега казвай трите колко искаш. Там. 106 ли? Как 106 ли? Кое е скъпото? 105 не го дам. Кое е скъпото тук? Кое е? И как ще се скъпи? Двата работят и то си работи. Ма какво работят? Той е мармалад, щупена пайжина, ма. Виж Спайдермен. Ти черно си тагарата. Ама Спайдермен. Колко ти Спайдермен? Батерията му да не е 16 лева вътре. Ма камерата е пробита. Да, ти за кого си майстор? За кого съм майстор? Да си ги прави, да си ги плащам скъпо, така ли? Не, да ги прави. Сега, дай да мислиме разумно. 106 лева е. 30 и 25, 55. Дай 56, живота ти на 6. 106. Ако искаш, дай оне Siemens и това да стане 60. Ти си видял кой сам дай пак пари ги даваш. Ама аз реално искам да ги купя. Да, не, реално. 60 лева с Siemens. По 36 Как лева. 36 лева? Ти сега го даваше то 30, сега 36. Сега преди малко викаш, дай ми 30 лева, дай. Ти сега почна да 6. 30. 30. А те по 36 колко бе? Не може да са тия 36, защото това е Спайдермен. Колко те спай? А това не го знам дали не е бил в някаква вода. Не, отруго. Отворих, той да не се отваря така. Той да не се отваря така. Ами трябва... Той наците копчето ми рън прави. И рън, ама само рън прави, нищо друго. Еми... Какво да отвори, значи е намокрен. Не. Ти откъде знаеш, че не е бил в някаква туалета? Сега откъде знам. Ти откъде пък знаеш, че е? Значи рискувам. Да речеме този, защото е обелен тук целия. Да. И това, защото е Спайдермен. Да. И това да дам всичкото 80 лева. Няма да. Давай ги да ги плати, айде 8. Дай ми 20 да дам цялото 100. Не бе, дай ми 20 да дам цялото 100. Защо е? Пари. Ти 66 лева ги нямаш за хубави пари. Всичко ще взем. Две. Да. Три. Да, дед го изтърва. Четири. Да го старах и ще не мой има такова. Сега ли трябва това огелпе? Да бъгелпе. Стига натиска копчето и сега ще... Той е без това ударено. Нищо не се не запали. Къде 5 телефона? Добре, дай ти купя всичките по 15 лева. Защо по 15? Да може да изкараш... По 12 може, чакай елката изметим. 5 по 12... 60 лева, айде. 60 лева ще дам аз дейте. Ама ти каза по 12 лева. Да.
Те вземи хубавите, защото те не ги искат. Абе, всичкото 100 лева, бе, взимай цял бандерол. Защо? Нямам, бе.